След 5 века тъмнина, един изстрел, един договор, един ден, който промени всичко. 3 март 1878 година. В село Сан Стефано, край Цариград, се подписва един документ. Документ, който върна България на картата на Европа. Но за да стигне до този ден, България плати скъпа цена. Жестоко потушеното априлско въстание през 1876 година разтърси цяла Европа. В Англия премиер-министърът Уилям Гладстон публикува брошура за зверствата. Цял свят видя какво се случва на Балканите и заговори. През месец декември 1876 година великите сили се събират в Цариград. Търсят дипломатично решение на българския въпрос. Предлагат на султана 2 автономни области за българите. Едната с център Търново, другата с център София. Но султан Абдул Хамид II отказва. Под предлог, че дарява поданиците си с конституция, мирният път се затваря. 12 април 1877 година. Руският император Александър II обявява война на Османската империя. Не за територия, за свободата на българите. Хиляди българи от чужбина се отзовават. Изгонени, оцелели, мечтаещи. Те създават българското опълчение. Командир – генерал Николай Столетов. 6 отряда в началото. После удвоени. Стотици доброволци, готови да умрат за родината си. Символ на тяхното мъжество става едно знаме. Самарското знаме. Поверено на 3-та опълченска дружина. Знаме, изработено в руския град Самара. От монахини и обикновени жени. Подарено на българските доброволци. Войната започва. Руската армия преминава река Дунав при Свищов. 3 отряда – преден, западен и източен. Командирът на предния – генерал Йосиф Гурко. Те бързо настъпват на юг. Но в края на месец юли 1877 година идват най-тежките дни. Битката при Стара Загора. Турската армия е числено по-голяма. Българското опълчение се сражава тук за първи път с пълна сила. И тогава Шипка. Връх Свети Никола в Стара планина. Опълченците защитават планинския проход с телата си срещу многократно по-голяма турска армия. Когато патроните свършват, хвърлят камъни. После телата на загиналите. Само и само врагът да не премине. Шипка устоява. Войната също. После Плевен. Обсада, която продължава месеци. Турският командир Осман Паша не предава града лесно. Едва след пристигането на генерал Скобелев и инженерните умения на генерал Тотлебен, крепостта пада. И пътят към Цариград се отваря. Една последна голяма битка. Шейново. През месец декември 1877 година. Тук Скобелев обкръжава турските сили. Те се предават. Балканът е свободен. 3 март 1878 година. Сан Стефано, край Цариград. Санстефанският предварителен договор е подписан. Границите на новата България обхващат Мизия, Тракия и Македония. След 5 века чуждо владичество, българите отново са свободни. Но радостта е кратка. Великите сили на Запад се страхуват, че Русия става твърде силна на Балканите. Те искат нов договор. 13 юли 1878 година. Берлин. Берлинският договор разделя България на 3. На север – княжество България. На юг – източна Румелия. А Македония и Тракия остават под османска власт. Българите не се примиряват. Първи отговор – Кресненско-Разложкото въстание.
Но великите сили не отстъпват. България остава разкъсана, но свободна. И до днес, на 3 март, цяла България спира. Помни. Покланя се. Защото свободата не е даденост. Тя е жертва. И тя е наша. Знамето падна. После се вдигна отново. И никога повече не падна. Самарското знаме беше прострелвано много пъти в битките, но никога не е пленявано от врага. Знаеш ли защо? Отговори в коментар. Запомни ли всичко от това видео? Провери в BG училище на bg.school. Линкът е в описанието.